Ето го продължението на влогчето ми от Занзибар, Танзания. Общо взето казвам абсолютно всичко, което трябва да знаете за мястото и за хората там. Напомням, че ако симпатизирате на това, което правя и ви се пътува, можете да дойдете на първата официална национална фен среща на канала Чефо, която ще се проведе в Дубай на 21 април. Майтап няма, отново отивам с агенцията Карта Холидей, защото толкова яко се изкарах в Занзибар, както и ще видите от следващите кадри, че просто няма как да не им се доверя за следващите си травел влогове. Пълната програма, както и ценоразписа на екскурзията, както и нейното резервиране, можете да видите на линка в описанието на клипа. Ако имате и други въпроси относно Дубай, можете да пишете и на Instagram профила ми, ще се радвам искрено да дойдете и се изкараме заедно мега яко. А сега Занзибар част 2. Малко джунгли, малко острови в нищото, малко африканци. Дай! Марти, къде сме, казваш? Ние сме в рая! Е, добре, моето момче. Ай, чао! Така, ден 4 започна току-що, отиваме на затворническия остров. Там има костенурки на над 100 и не знам си колко години. Извозването на цялата група ще стане с тези лодки, които са доста самоподобни. Много се надявам да не завършим като Робинзон Крузо. Разбира се, има местни търговци на скъпи стоки като кашу и други много бутикови дрехи. Къде си, бе? Къде си, бе? Значи това, което виждам в момента, е за мен тотален, тотален динозавър. Папай, моето момче. А, така. Видели ли? О, какъв си динозавър ти. Ах, как дъвче. Аз съм във фурор. Къде си, бе, приятел? Тук вратлето мога ли лекичко така да погали? Мога. Ох, че хубава. Не е лошо, нали? Това беше парка с костенурките хора. Допълвам ви, че те са всъщност подарък от Сейшелите на Занзибар. Има някакви парчета по 120, 150, 200 години. Ходя бос за това беше такъв звука. И този ден свърши бързо, а аз вечерта останах в компанията на алкохолни африкански напитки. Бирата е два вида – Килиманджаро и Сафари. Еднакво лоши и воднисти. Имат и сайдер с името Савана. И той е по-лош от европейските такива. Няма да ви лъжа обаче, не ги пих сам. Слушайте сега внимателно. Пичове, започва ден 5. Съжалявам, че звукът може да е малко по-неприятен, имайки предвид, че направих всякакви усилия да възродя брошката, обаче като че ли е умряла завинаги. Как завърши ден 4? Това е Марти, само да кажа. На Марти дължи много. Един от главните виновници за супер организацията тук на агенцията Карта Холидей, за цялото прибиваване в Занзибар. Отидохме с нощи с моя приятел Марти на местните дискотеки. Представете си нещо като кайт бар и баш бар, така на плажа, достигаш пак по едни бабунки към тях, но какъв е контингента? Вчера завършихме с любовна драма, здравейте от мене. Беше уникално, прекарахме си много хубаво, много танци, бяхме в истински куптор. Чакай, как любовна драма, че ти какви неща пускаш като мухи? Добре, запознахме се с две сестри, което е гениално, смисъл аз и той на две сестри, смисъл това е супер, супер любопитно. Танзанийки от централната част на Танзания, явно са тук за сезона в Занзибар да работят. И какво работят тия мацки според вас? Месят хляб. Това е! Кога последно излизахте с жени, които правят хляб? Чакай да си помисля. Не сте. Значи втория клуб, в който отидохме, се казва Вовозела, доста тематично, но представляваше входа му просто един гараж, като на така стара панелка в панелен квартал. Една изгнила ламарина, която се дърпа, един занзибарец те поглежда отвътре. Нали, входа беше около $2, което си е така приемливо, нали, няма проблем. Вътре имаше дюнерджия до дан. Всичко си е вредава нещата, нали? Какво друго видяхме в клуба? Сещаш ли се нещо по-отличително, което реално го няма в българските такива?
за мен отличителното нещо за мен беше всъщност забавлението на хората, начинът по който се забавляваха и колко бяха отворени. Дюнера също го забелязах, дори хапнах и аз от него. По-малки са от нашите, но определено са вкусни, много лютиви. Това е много неприятно, че не ли те са така, по принцип има известна черност на занзибарците. И като е тъмно, и като няма лампи, хора, направо не мога ви кажа как сме ги разпознавали, честно. Добре, че моята мацка беше с... Моята, с която аз общувах повече, с бяла рокля. Ало, не искам да говоря тук, като трябва да се кара кола. Значи, първо, това път е някакъв Silent Hill, все едно играеш някакъв шутър, някаква такава 3D визуализация, откъдето просто излизат едни сенки. Та няма такова нещо като осветление, светоотразителни жилетки. Просто вървиш с колата по един разбит път и виждаш само някакви сенки, които естествено са тъмни сенки, нали? Как нещо не сме шибнали, не мога да кажа. Дори фаровете си, те не ги настроят ниско долу, напротив, всеки един фар, независимо дали ще бъде на мотор или примерно на кола, той ти свети директно в очите. Обаче това е готиното, че те са хора без проблеми. На всичко повтарят хакуна матата, дори за това. Както и да е, днес е ден 5, отиваме да разгледаме изключително редките маймуни в един парк във вътрешността на острова. Вече сме във вътрешността на джунглата. Марти току-що ми каза, че тези маймунки, които ще видим всеки момент, има голяма вероятност да ни какво да направят. Да ни препикават, ако гледаме нагоре, с отворена уста също. А кой гледа така маймунки? Майко! Ама не бе, това е чест, бе, кога друг път ще те напикая маймуна, като се замислиш. Само тук може да случи това нещо. Мале, тук всичко все едно е снимано Рамбо първа кръв, бе, човек. Ето ги маймуняците. Дните минаваха, аз все повече свиквах с живота на острова. Докато гледах щастието изписано по лицата на африканците, се питах само едно. Защо ние, които имаме толкова повече от тях и живеем в такова изобилие, защо сме толкова тъжни и нещастни, бе, братче? Защо толкова се мрази? Аре, няма да му мисля. Мятаме се към водното сафари. Снабдихме се вече с плавници, навлизаме в ето тези лодки, които ще напълним и къде ще ходим вече да гледаме рибки, не мога да кажа, предполагам ще е навътре. Ай, моето момиче, ай смело напред. Айде, едно плавниче напред, второ плавниче напред. Тук се учим да ходим обаче. То някакви подводни въжета, човек. Аз няма да се отвида и някоя мина да има тук. Тук има един остров, който успява да се скрие при своите приливи. Има една много кратка ивица, която виждаме в момента. Ей, сега ще започнем обяда с ето това. Риби. Там много се надявам да не е някой африканец вътре. Риба меч. Майко. Тук се и разиграха колегите, само искам да ви покажа. Само да ви покажа малко бекстейдж кадри, как фактически готвят храната. Това нещо по-достоверно, това не знам дали ще видите, честно. Ето, гледайте какво става тук. Jumbo. Jumbo, mambo. Jumbo. Is this octopus? Yeah. No octopus. Calamari. Calamari. Octopus. And what is that? Octopus. Ah, this is octopus. Nice, very nice. Oh, bed. Като пилиш кое направо. Хайде останем тук. И аз така си мисля. Само трябва да ги навием да ни готвят за по 2 долара на ден. Повече нямаме видят в цивилизацията, казвам ти честно. Ден последен. Пак в джунглата. Този път не за маймуни, а за подправки. Излишно е да казвам, че на последния ден от престоя ми настроението ми беше само и единствено хакуна матата. Ямбо!
Джамбо! След като ни разведоха в тук тази мини джунгла да покажат различните подправки, които те отглеждат, сега ще сложат всички тях в сигурно едно 10 кг ориз. Елате, просто ви покажа как хубаво готвят. So welcome to Zanzibar, Kuna Matata. My name is Mr. Butterfly. Yes, yeah. Oh, Mr. Jambo Jambo. Yeah, Nyimbo nzuri hapo. Yeah. Are you ready now to see Mr. Butterfly? Karibu, karibu. Mambo mazuri. You know mambo? Haya. Ay. А, ти си удар, момче. Хая! Охо! Мамбо, вапи мнатока. Ко? Вапи мнатока. Hello, Bulgaria! Hello! Hadiana Zamatana, welcome to Zanzibar. Welcome to Zanzibar, Yakuna Matatan. Hakuna Matata, Sama Zanzibar. I'm the king of the jungle, bro. Уникално, уникално просто. Току-що разрязоха и кокосите вътре. Това бялото вътре не е като българските кокоси. Това е чисто, буквално от дървото, току-що извадено, удрусано и паднало. Тук за финал просто оставям рандом кадър на себе си, как гледам драматично през прозореца. Вие не знаете този факт, но аз ще ви го кажа. Танзанийците имат почти 10 пъти по-малък брутен вътрешен продукт на глава от населението от нас. Много от тях живеят в колиби и ходят боси. Нямат черни джипове, нямат пътища за черни джипове, нямат молове. Занзибарците обаче са най-щастливите и истински хора, които съм срещал някога. Можем само и единствено да се получим от тях. Защо не го правим? Защото сме прекалено фиксирани в това да консумираме. Да имаме, да притежаваме. А простичката истина в живота се състои само и единствено в това. Да обичаш, да уважаваш хората и да гледаш ето такива гледки по цял ден. Пък дори да си бос и да нямаш най-новия модел спортни обувки. Май си струва. Това е светогледът, който искам да имам. Хакуна Матата. И нищо друго. Хакуна Матата. Маняци.
Пробайте да живеете с тази мантра и със сигурност вашия живот ще ви се стори изключително по-лек и приятен. Напомням, че ако искате да сте част от следващото ми пътуване и съответно следващия ми travel vlog, разбира се, може да дойдете с мен в Дубай от 21 до 25 април. Има огромна вероятност да ви е писнало тотално да стоите на едно място поради застояването в България от пандемията. Гарантирам ви, че ще си изкараме супер готино, обаче на първо място, разбира се, нали, отрицателен PCR. Аз отивам със сигурност и ще съм много щастлив, ако дойдете и вие. Пълна програма на екскурзията, както и нейното резервиране, можете да откриете в линка в описанието. Очаквам ви. А ако този клип ви е харесал, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо и една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача нов клип. Последвайте ми и в Instagram, за да следите всички мои борби и битовизми от живота ми. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!